Здравейте на всички! Аз съм Браус БГ и тук с мене е... Прага БГ, кой е друг? И нека да ви кажем, че от днеска започваме в един нов отбор. Нали, Прага? Да, HD Proц. Да, както виждате, това е нашата главна, нали, рисунка, която Прага БГ още не е изкивал, но ще я скива. И искаме да, нали, да обявим, че почваме, нали, това. Пръмчето, че се вижда, аз не мога да го такова. След като това, след този клип, който ще кача скоро, следва клип, нашото интро. Да. League of Legends, аз не мога. Ма са банали. Значи, не, вече трябва да се унбаннат. И така, ние с... Спри да дишаш микрофона! Добре, да е нервак. Значи, хора... Ко ще да кажа? Да, за League of Legends. Аз винаги ще играя с Шако, може някой друг път да бъда с... Jinx. Да, с Jinx. Или с Варс, ако Ще цъкам и GTA, може да цъкам GTA 4, ще цъкаме Tomb Raider, както и Принца на Персия и някаква друга игра, дето той се измисли. Devil May Cry 3. Да, накарай ги да мокнат мулята. Чакай малко, ще заглуша за малко. Окей. И така, хора, абонирайте се за нас, аз бях Браус БГ. И тук с мене беше Прага БГ. Няма да спра клипа, докато той не се появи отново. Искам да се отглуши микрофона и да чуете как крещи. Крещи като чубанин, между другото. Аре бе, Прага. Много крещи. Много крещи. Чувам го от долния етаж. Да. Окей. Значи, GTA-та... Така, минах на линия. Така, абонирайте се, дайте положителен вот за клипа. Аз бях Браус БГ. Ко си трънка, бе? Абонирайте се, дайте положителен вот за клипа. Аз бях Браус БГ, тук с мене беше Прага БГ. Ние бяхме HD Proц и чао!